правя нова поредица, в която ви показвам какви неща имам. 5, които съм ги направила. Аз самата местоление и 6, които не съм ги направила и са купени или там направени от други приятели. Първо да почна с тези, които съм изторила. Първо ще ви покажа ето това шкафче. Ето. Дайте да го извадя. Ето. Стойте. И ето. Ето първо това показвам. Следващото е още едно шкафче, което няма нищо. Следващото ще бъде една преса. Следващото е едно сквиши капибара с лента. И последното, което съм правила е това, което може да му се слага и да му се маха уската. Сега започвам с нещата, които аз не съм ги правила. Първо започвам с ето, изчакайте, с ето тази много хубава картина. Купих я от базара за 4 лева. И статива стои заедно. На платно, стойте, ще падна. На платно е един днешен човек. Следващото ще бъде ето това сладко пиленце, подарък от най-добрата ми приятелка. Няма да й казвам името, тя сама си знае. Следващото е една диня от друга моя приятелка. Ето я. Следващото, което ще ви покажа е ето това шише. Когато го разтръскаш, стойте, ще ви покажа. Стават много готини мехурчета. Буквално става като сняг. Дайте пак ще ви покажа. Ето. И след това се съединяват. Следващото ще бъде пейка. Също друга моя приятелка. Ето. Много е удобно и може да сърга отгоре неща. Следващото, което ще ви покажа, ще бъде ето това. Може да слага някъде на секция. Аз си го държа там. Ако можете да видите. Там горе. Си го държа. И последното нещо, което ще ви покажа, е един ключодържател Попит. И също се обадинете за още такива видеа.